Костава Манец, ние сме тук между Варна и Пловдив и Диан, където като му се учи да кара количката на Емил. Да тръгва ли? Ехе, много гадно тръгна. Ама каре. Не, добре тръгна. Ние запали яко седните. Между другото нямам никакъв глас с вчера направил, че кам какво съм се направил, не знам, ама много ми е филмчик. Право, как ще хова не искала Варна, не знам, но ще му болят. Всичко му болят. Бате, дай ми дъплекс, мам. Трябва по лайфа! Та, чето не знае. Чуми! Бърде малко пиян. Чай. Знаеш какво е много трябва, лайф? Разбрах, че се забъркал с брат ми. Ич ми не е. Ние сме тренди обаче с днес с Чемпион, Рибок, Адидас, Трап Худи. Трап Худито разваля, брат. Стил Худи ще е много яко. Знам от къде се случи, това е за кефир. Ей! Татко е с малки фенчи, ще се виждам. Чай да ви го покажа. Как се казва, че? Здрасти! Здрасти! Абонирайте се! Къде учиш или виж осички? Климент! Васил Априлов! Климент! Аз съществува Васил Априлов. Учиш ли много? Или като гледам си бандити май? Моля, но. Нека, аз бях те, ама той ще... Живака! Живота ще го прави. Не го мога! Така ръка. Нещо искате ли да кажете? Че си най-добрия блогър. Каш да най-добре блогър, да се обмират за тебе. Чакай, аз се включвам в блога. Ей, как ми тачето, най-голема. Ай, маняц. Се чуваме после. Най-добрия блогър и другия най-добрия най-добър блогър. Така ли? Е, това е Мофил. И ние сме с Дянката, с Жанката, с Фикса, с Шуми Кирилто, брат. Още 5 курви на дясно! 6 курви! 6! Така е светло да дойде, мога да им отворя. Смисъл да не слизам после пак, защото аз съм отговорен за тях.
И трябва да ги чокнем тук, братле, и направо ни държавам вече. Викам, чай да влогна малко, преди да направя нищо, докато си да не убивам, да убивам времето. Идвам пред блок 10 и тук мрия и викам в кой портал на кладица, че направо голям филм. Тук ще искате фенки-менки. Само фенки-фенки, ай манеца. Манец, бич, се, ще ми пияхта чао да вече. Някой да стане. Майко, тази знам дали знаете, ама уникална. Ще искате с учерна трап, обаче. Да, с учерна трап. Запет трап е в чек. Няма да. Вирам се с учерна трап. От първото ме хвана. Слушайте, глам. Я отвори джамата. Хам, че колегата направо бесен. Има първа смяна и те това го надуваме на колонта. Давам че го само имам де дръпки. Честно. Оооо. Вижте я. Тук още вижки малки крака има и много е паха с два. Голям кадър има лайфи. Голям обектив. Пет си между другото вчера. Защото пръска. Да. Ама знаем чалгата, защото спустим бизнеса. Всичко е от бизнес гледна точка и от някои чужди компании. Да. Брат, чалгата не е като едно време, брат. Като и рапа не е като едно време, брат. Да, като цяло не съм най-много. Томас. В София, брат, не е всички таксита, съм предполагал, но пред толкова студен няма нито едно. Не. Това уче с Найка много му се слуша чао, да. Много съм тега да направо. Това съм 5-6 часа, да. Добро, как сме днес? Много тега, брат. Май сме много паста. Тебе те знам, че пътуваш в София, брат. А утре до Монтана. Това ти е целият ден, че се прибереш вечерта. Аз буквално аз се прибирам вечерта, за мен деня ми вече е свършил, да видиш. Той не е за... Не, просто деня ми... Той вече... Събуде си, знам, че деня ми вече е попилян. Той е свършил, извиш. Заребия трябва да спрече на Киев, до Пловдив, брат, защото... Фила? Заребия трябва да спрече на Киев, до Пловдив. На Киев и до Пловдив справа, да. С нея? Да, на магистралата. Диам, да. А, не, хезбургер чета, брат. Да, хезбургер. Стара Загора е мега много куки. Само за Стара Загора е полицаите. Мега много, брат, са заради машина. Стара Загора става цена, която някой ще поеща. Какъв беше тур, бе? А? Който бе? Мега селяците са тук. Май ботех Пловдив в Махамач. Или око мъче Пловдив. Абе, аз се преберам маляци да почивам. Много готин. Само това да стана за мен. А, знаеш колко лесно се обръща между другото. Видето, виж колко е нестабилно. Но това виж колко никой бе. Ти
Станам за да возя някой в коша.